Написа ли Мухамед Корана? Да се твърди, че свещеният Коран е книга, написана от пророка Мухамед, само по себе си е голяма грешка. За да може Мухамед, алейхиселям, сам да напише събитията, споменати в Корана, би трябвало да е чел псалтира. А псалтирът е преведен на арабски език едва 2 века след неговата смърт. Също така трябва да е чел Евангелието, а Евангелието е преведено на арабски 3 века след неговата смърт. Пък и би трябвало да познава християнските предания, които тогава се разпространявали от уста на уста. Но по времето на Мухамед, алейхиселям, те са били на сирийски език. Това са Евангелия с неясен произход и авторство, и също така на старославянски език. Евангелието на Тома е в същото положение, както и коптските Евангелия. Също така, Мидраш Раба е на древноеврейски език. В заключение, за да може пророкът Мухамед, салалаху алейхи васалям, да напише сам свещения Коран, би трябвало да владее всички изброени езици. Но Мухамед, алейхиселям, нито е знаел тези езици, нито арабите от онова време са имали познание за тези предания.